Здравейте, мили мои! Днес искам да ви запиша видео и да поговоря малко на темата, която вече споменах няколко пъти в постовете ми. И това е състоянието, което се нарича перименопауза. Като цяло този термин е въведен доста отскоро, така да кажем, в състоянието на жените, на нашето женско здраве. Мисля, че всеки знае какво е менопауза. Който не знае да каже, че имаме и млади момичета тук. Това е състоянието, когато заради хормоналните промени при жените се променят нивата на хормоните, спира цикъла им и започва една, така да кажем, инволюция на нашите полови органи, на хормони на половите органи. И изобщо, може би за някой сега ще прозвучи много неприятно, но изобщо започваме да ставаме по-малко жени, така да кажем, колкото ужасно и да звучи. И аз ще поговоря още на тази тема. Но отскоро вече специалисти и учени въведоха такова нещо като перименопауза. Какво е това? Това е състоянието, което предшества, което е преди самата менопауза или реално спирането на цикъла, тотално спря, което преди изобщо не се отбелязваше, но вече тогава започват сериозни промени при жените. И ако жената успее по някакъв начин не да ги спре, никой няма да избегне менопаузата, не да ги спре, а по някакъв начин да удължи състоянието на работата на своите хормони на тялото по младия, в кавички, начин, точно в перименопаузата. Ако го хване, това може доста да й помогне да премине през менопаузата в по-приятно състояние. И така, перименопаузата се смята, че започва от 35 годишна възраст при жените. Това значи, че вие, възможно, още нищо не сте забелязали. Разбира се, че цикъла ви върви. Разбира се, че той е редовно като швейцарския часовник. Всичко почва, когато си му е. Обаче вече започват промени във вашите хормони и в нивата им. Аз ще кажа сега кои неща. И вече започват някакви промени във вас, които вие, например, решавате, че защото аз почнах малко повече в офиса да сидя да ям. Ето, защото нон-стоп излизам с приятелки, качих килограми. Нямам време да тренираме, това се случи. И това всичко влияе. Но изведнъж започват някакви неща, които преди не се случваха. И аз мисля, че и вие сте чували доста често, и аз го чувам супер често, а възможно и вие сте го казвали тези думи. Аз го чувам. Дари, винаги бях такава клечка. А после изведнъж, нещо стана. Чували ли сте такива думи? А вие казали ли сте тези думи? Това е състоянието на перименопауза. Когато вие още не можете да кажете, че нещо се промени, защото цикъла ви спря и вие вече не произвеждате, яйцеклетки и така нататък. Всичко си върви. Обаче нещо се променя. Перименопаузата е възраст между 35 горе-долу 45 години, в която няма супер видими промени, но промените във вашето тяло се случват. Започват да се понижават нивата, дори ви можете да пускате изследвания да ги проверявате след 35 годишна възраст. Нивата на естрогени, прогестерони, това са нашите полови хормони, които реално ни правят жени. Момичета, колко страшно и ужасно да звучи това, но смята се, не че се смята, така е природно. Жената, която вече не може да даде поколение, която вече не може да роди и няма цикъл, тя вече реално е безсмислена за природата. И аз смятам, че нашата цел трябва да е да докажем, че дори вече да не сме от раждащите женски животни, така да кажем, да не сме от раждащите, ние сме още важни за обществото. И аз ще кажа какво трябва да се прави и защо ние започваме да ставаме нещо там нетрябващо. Естрогени намаляват нивото, прогестерони, хормон, който се
нарича един андрогенен хормон, който помага на произвеждането на всички полови хормони. Тестостерон. Ние жените също имаме тестостерон. И това също. Започват тези нива да намаляват просто драстично. Направо на 35 годишна възраст, ако си правихте нон-стоп изследвания, да кажем, от 25 годишна до 35 годишна възраст, пускахте хормони полови и после започвате след 35 годишна да го правите, ще видите направо пам и всичко започва да слиза надолу. И това се случва без изобщо да усетим така нещо, да. Почти всички знаем тези симптоми на менопауза, когато изведнъж става топло, някакви топли вълни обливат, жената нон-стоп се поти, през нощта се събужда направо мокра от това, че се е изпотила, нон-стоп се зачервява, когато не може да спи, да, когато настроението е супер променливо, когато качва килограми, кореемът расте, да, всички знаем тези състояния на менопауза. А в перименопауза започват такива малки звънчета. Да? Ето нещо, просто го отбележете при вас. Например, тренирате, както винаги, обаче никакъв смисъл вече няма. Преди тренирате, мускулчета, телце, стегнато. Сега, същото го уж правите, да? Не, мускули няма, нищо няма. Или ядохте както винаги, нищо не се е променило. Изведнъж качвате килограми. Така, просто така. Или, едната нощ не можете да заспите. Окей. Пък другата не можете. Въртите се. Пък и другата не можете. Какво става, да? Или изведнъж коса суха става, почва да капе, ногти се чупят, кожа изведнъж просто ползвахте един крем, а сега вече не ви е окей. Кожата просто е суха. Настроението, да? Аз не говоря за настроението преди цикъла, а по принцип. Едно такова супер нестабилно и в главата все едно някаква мъгла. Това е един от много важните признаци, между другото, когнитивните ни способности. Все по-сложно ни да се фокусираме върху нещо, да запомним нещо, да проследим някакви много детайли. И това се случва, момичета, ние го отделяме, например, защото стресна работа, изморих се, Обаче всичко това са неща, които сочат към започващите се промени в хормони. И ние можем не да спрем процеса, а да си помогнем някак си този процес да не е толкова рязък, да не е толкова влияещ на нас и да не е толкова влошаващ качеството ни на живота. С две думи, какво искам да кажа? Ние трябва да мислим не за това по принцип, да, че тренираме, ядеме, какво ли не правим, за да отдалечим старостта и винаги да сме млади. Абсурд. Не дейте да живеете в тези розови приказки. Целта е да преминем към тази възраст на менопауза и на по-старите ни години в по-качествено тяло и състояние. Разбирате ли? Да не сме развалената, не знам, праскова, която просто да я изхвърлиш. Да? И сега ще кажа защо, за жените това е много сложен период, защото усещат себе си, особено вече към менопауза, че вече не са нужни изобщо на обществото. Едната от причините е точно тези жени стават, когато по никакъв начин не си помагаме, да, в този момент. Не могат да се фокусират върху нещо, да се концентрират. И затова в работата стават вече ненужни работници. Извинявайте, ако някой се обиди, просто искам да се замислите, да, че не искате да сте така и да променяте това нещо. Мозъка не може да работи добре. Това е свързано с хормони. И вие просто ставате за какво сте на някаква работа, когато не можете да се фокусирате. Например, аз смятам, че жените към менопаузната възраст са едни от най-опасните шофьори, честно. Смятам, че при жените, ако не си поддържат тялото, трябва да се проверяват тези неща, не знам как, но след 50 годишна възраст, възможно, трябва дори да им се взема книжка. Сега ще ми се ядосате, но аз смятам, че те стават опасни точно заради това, че ако нищо не правиш, за да си поддържаш някакво адекватно състояние, ти не можеш да се фокусираш. Ти ставаш опасен на пътищата. Аз съм шофьор, аз забелязвам това. Най-опасните шофьори за мен са 55+. Най-опасните, ако по никакъв начин не си поддържат тялото. И сега ще кажа някои неща, каквито можете да си направите в тази перименопаузна възраст. Когато още аз съм млада, аз съм готина, някои жени тогава раждат, какво ми говориш? Но хормоните ни вече започват промяна. Най-важният хормон, който започва
да се намалява. Вие се досещате, това е естроген и той е хормон, който ни прави жени, да? Който ни прави красиви, млади, активни, стегнати. Той започва супер много да върви надолу. В перименопаузна възраст от 35 до 45 годишна някъде 1% на годината се намалява нивото му, обаче след 45 годишна просто драстично пада и това ни удря и тези това, с които стигнаха до менопауза, които не спортуваха, не си променяха храненето, забелязвате, че рязко ставате просто друга жена, да? Друг човек. Ето това се случва. Да, естроген. Сега ще кажете, добре, Дария, той какво прави, да? Само цикъла ли? Не. Естроген е този хормон, който много влияе на състоянието на нашите мускули, стави, връзки, сухожилия и на всички тези тъкани, на всички тъкани. Той оказва огромно влияние. И вие вече се досещате за какво ще е моята приказка, да? Мускулната ни маса, влакната на мускулите, миозин конкретно, който иска да чуе анатомичните неща, да, имам тук и специалисти, така да кажа, можете сами да го проучите. Естроген влияе на производство на миозина в скелетната ни мускулатура, мускулите ни. И това е много важно, за да поддържаме нашето тяло активно. Когато намалява нивото на естрогена, мускулите вече не могат така добре да се формират. И затова, например, колкото и да тренирате понякога, вие не виждате промени. Ще разкажа как да си помогнете спокойно, чуйте до края. Значи влияе на всички тези структури, които реално поддържат нашите скелет да се движи. Естроген влияе на чувствителността към инсулина на тъканите. Това какво значи? Значи, че да, инсулин хормон, знаем, той трябва глюкоза да докара към клетка и клетката да я вземе. Да, когато естроген намалява, клетка все едно не вижда. Ето, докарват и глюкоза, тя не го вижда, не се отваря за тази глюкоза. Казвам с лесни думи, да. И тази глюкоза се върти, започва да се складира, започва да се увеличава нивото на захарта, инсулин резистентност. Идваме към това. Демек естроген е важен нашите клетки да усещат, да избират инсулина и глюкоза, за да я поемат. Аз тук си имам малко написани неща, така ще ги поглеждам. За естроген говорим какво прави, да? Естроген влияе на ръст на клетките, по принцип, на всички. Просто влияе. Той влияе на хормон на ръста и влияе на ръст на клетки. Всички, каквито имаме. Знаем, ако няма постоянно правене на нови клетки, да, тялото започва да се разгражда. Естроген повишава производство на колагена в тъканите. Това, че ще пиете колаген, за него ще говоря в друго видео, в където ще говоря за протеин. Но да кажа 2-3 думи. Това, че пиете някакъв си колаген, той толкова сложно се разгражда до аминокиселини в нашето тяло. Той е такава огромен такъв протеин и когато се разгради, той докъде ли ще стигне, изобщо не е ясно. Това, че ще стигне във вашата кожа, във вашите ставички, не ми разправите тези истории. Не. С храна. Храна, колаген. Но ако ядете храна, ядете колаген, пиете колаген, но вашето ниво на естрогена е ниско, това и да няма. Така, значи на мускулите казахме, че влияе на глюкоза, казах, оказва влияние на разпада и на преобразуване на липиди, мазнини, в липидните мазнини киселини, да, демек да раздроби тези мазнини, които идват, да ги разгради и те да се поемат от тялото. Това е много важно също, защото повечето от това знаят, че по какво разбираме, че жената наближава менопауза? Изведнъж корема пораства, да, изведнъж някакви мазнини порастват, била е такава, изведнъж какво стана? Просто защото тези мазнини, които получавате с храната, спират да се разграждат и просто се складират някъде. Така че естроген също влияе на това и участва в... Сега да не казвам анатомични думи, че ще ги кажа с грешка на български, знам ги на руски, но спира процесите на разграждане на мускулите естрогена. Демек, когато естрогена е по-малък, мускулите по-лесно се разграждат и не се формират.
както забелязахте, най-често употребявах сега естрогенни мускули. Да. Естроген е един от хормоните, които супер много влияят на нашата мускулна маса, а от своя страна мускулна маса оказва влияние на естрогена. Да, когато нивата на естроген започват да се намаляват, намалява се и самата мускулна маса и формирането на мускулите. Ние можем как да повлияем. Аз не говоря сега за приемането на хормони на естроген. Това не го обсъждаме. Това са лекарски въпроси. Ние можем да увеличим нашата мускулна маса, за да дадем на мозъка ни сигнал, обратната връзка винаги има в тялото, от мускули на мозъка. Имаме мускули, мозък, трябва ни естроген, така че не го намалявай все още. Още сме живи. Да? Демек това казват мускулите ни. Досещате се за какво искам да ви кажа? След 35 годишна възраст, ако преди това не сте тренирали силово и не сте тренирали за мускулите, това трябва да е вашия лек, вашето хапче, това нещо трябва да се предписва от лекарите. Силовия тренинг за мускули. Естествено, че ако тренирате за мускули и не поемате достатъчно протеин, смисъл пак няма. Но за протеин аз ще имам отделно видео. Така, за да ме следите и гледате. Да. Както естроген влияе на мускулите, така и наличието на мускулите влияе за произвеждането на естрогена. Колкото да ви звучи странно, но това е. Затова основното нещо, което жените трябва да започнат, което се препоръчва от всички лекарски институции сега, който каквото препоръчва за дълголетие, потърсете. На първото място е мускулна маса. Това е важно и за костите ни, и за произвеждането на хормоните, изобщо за целия метаболизъм, изобщо за цялата тази машина, тялото ни, хормони, всичко да работи. Мускулите играят огромна роля. Все едно мускулите казват на мозъка, на нашия компютър, казват: още искаме да живеем и да сме активни. Давай ги всички тези хормони насам. Мускулната маса, когато тя намалява, тя се измества, всичкото, което не се използва свободно, се измества с мазнинната тъкан, мазнини. Да, не казвам, че мускулите стават мазнини, а всичко, което отиваше за мускули, няма къде да отиде и то се складира като мазнини отива. И това също още повече влошава целият процес на произвеждането на половите хормони. Колкото повече мазнини имате, толкова по-малко хормони ще се произвеждат. Защото за какво? За какво са ви? Мазнините не изискват нищо. Да, те не изискват работа на тази машина. Мазнини, повечето процеси изобщо не вървят в тялото ви, така че следете килограмите си, момичета, не позволявайте да се качват тези килограми. И сега идва момент, в който да кажа какво правят доста често жените, което влошава ситуацията още повече. Да, ето изведнъж, 35 години минаха, 37, 38, някакви килограми се качиха. Какво правят? Диети, да. Без въглехидрати, без захар, без тесто, без това, без онова, тотално кето, на диета сяда. Салати ще яде. Или започва яко кардио. Значи аз като групов инструктор, който работеше в зали и все още имам някакви часове в зали, толкова често го виждам, как идват за първи път в живота си, идват на тренировка някъде след 40 години. 40 годишни, 40 няколко. Когато не са тренирали нищо, идват на кардиотренировка. Кардио. Яко. Табата, спининг, канго, и мускулите, къде са в цялата тази история, когато месо не ям, тежко ми. За това ще говоря за протеина, но просто казвам, не, месо няма да ям, това не мога от яйцата, холестерина, това. Сгири, не тренирам с тежести, ще стана като мъж с тези мускули, кардио, аз ще си скачам. Тичам, скачам, народни танци, само кардио. Мускули няма, корема продължава да расте, мазнини растат, но това е окей. Започват други промени, за които съм ви казала. Коса, кожа, ногти, настроение, сън, либидо. Всичко се променя. А ние защото не съм се отпуснала, отдавна не съм имала почивка или какво ли не. Нали на това го отдаваме. Цикъл още си върви.
Не. Всички тези неща, които изведнъж се променят, това са звънчета, че нещо се случва вече. Да. Силовия тренинг. Колкото повече мускули ще имате, които са подхранени с протеина, естествено. Протеинът е първо място, просто. Толкова по-добре вашето тяло ще мели всичко, ще използва всичко и ще дава полезни неща. И ще кара вашето тяло да работи, все едно вие не устарявате. Да? Разбирате ли? Тези неща, пак да кажа, това не е, че вие с силовия тренинг, да, ако започнете сега да ходите във фитнеса всеки ден и няма да има менопауза. Не, спокойно. Пак всички ще дойдем там. Просто вие ще дойдете в малко по-добро състояние, без тези промени, които се случват. Момичета, много ви моля, ако вие изведнъж забелязвате, че не сте променили храненето, но корема расте, сменяте вече размер на дрехи, това е основа, корема расте, вие трябва да се замислите за вашите хормони. Сега, например, може би ще питате, добре, Дария, може би трябва да се поемат хормони, да? А като цяло аз съм за. Да. Аз съм за и възможно бих искала с наближаването на моята менопаузна възраст да си намеря специалист, момичета, това е проблем, да си намеря специалист, който много правилно ще ми подбере хормоните и да ги пия и да не се чувствам като последен буклук с извинение, но говоря за себе си, мога да си го позволя да кажа, което просто само се поти, трепери, не може да мисля и това е. В това не искам да се превръщам. Да? Затова смятам, че ако имате специалист, който може да ви препоръча правилната схема на приемане на хормони, окей. Вече има супер много изследвания, които доказаха, че те не предизвикват никакъв рак. Напротив, жени, които не приемаха никакви хормони в по-напреднала менопаузна възраст, имат рак по половите си органи и това е, по-скоро това е проблем. Растителни хормони. Може, но те ще са супер лекички. Това са при най-първите някакви такива симптоми, така да кажем. Ето, усетихте, че някакси настроението ви вече е много така нестабилно. И някакви тревички започват да приемате. Няма лошо, масла, тревички, няма лошо. Това няма да промени ситуацията с мускулна маса и с хормони, които трябва да се произвеждат. Защото ако нямате мускулна маса, момичета, колкото и да биете умрял кон, той няма да стане да тича. Затова, ако в тялото ви няма за какво да се произвеждат тези хормони, колкото и да си давате тези хормони, тялото ви ще казва, пак ми заля тези хормони, аз какво да ги правя сега, не разбирам. Разбирате ли? Като няма силни мускули, като няма живот в това тяло, за какво? Окей, ще си ги изпикаете. Просто това се случва. Затова не трябва да търсите нещо да си вкарате, а трябва да помисля отвътре какво можете да направите. Ето така. Иска да кажа накратко, гледам, не накратко, но ще спирам. Това, което иска да кажа за перименопаузата, да, още веднъж да го кажа. Силовия тренинг, мускули, това трябва да стане вашата цел номер 1. Момичета, не йога, не стрейчинг, не пилатес. Окей, възможно, чакайте, ще кажа. Пилатес на големи уреди, не говоря само за реформера, има и други големи уреди. Пилатес да кажем, ниво напреднало, когато силова работа, но това пак трябва да има работа с тежести. Трябва да има работа с собствено тегло, абсолютно 100%. Трябва да има. Но трябва да има и работа с тежести. И това не е 1 килограм. Тежести. Нещо, което предизвиква ръст на вашите мускули. За да има ръст на вашите мускули, трябва да поемате достатъчно протеин, за което ще имам отделно видео. И този тандем мускули-протеин ще помогне на вашето тяло да поддържа горе-долу някакво ниво на естрогена, за да не се случват всички тези промени ужасни, които могат да се случат. Казвам ужасни, защото смятам, че супер дълго време това се смяташе край на живота на една жена. Да? В смисъл, това е, станала баба. Но в момента виждам други жени, които са на хормон заместваща терапия, да, които тренират силово с тежести и пилатес правят, но и силово с тежести, които супер много си следят протеина. И аз виждам, че дори тя вече да е 5 години в менопауза и да няма цикъл от 5 години, аз не мога да кажа, че тя е баба. Тя е
топ жена, просто топ, която ще скрие шапка на всички 30 годишни. Ето това трябва да се стремим да се случи. Да покажем и да докажем на обществото, че 50 години и менопауза, това не е краят на жената като член на обществото. Да, малко така, сега, даре президент. Такива теми. Да, перименопауза е 35 вече започва. Така че ако сте на 35, замислете се дали има силовия тренинг при вас и какво се случва с протеина. Вие сигурно очаквахте да ви разкрие някаква тайна, какво да правите. Не, ето това е тайната. Други тайни няма. Не искам да навлизам в някакви супер анатомични и терминологии, обяснения, не знам си на какви хормони. Всичко това може да видите в Google, ако ви е интересно. Аз ви казах с простички неща, че малките промени, които започват след 35 годишна възраст, не са малки промени, са неща, които водят към големи проблеми в менопаузата и ние можем да си ги отдалечим и малко да променим това състояние. Ако имате въпроси, задавайте. Знаете, че винаги съм насреща да отговоря и когато пусна видео за протеина, чуйте него, защото без протеин, каквото и да правите, ще е безсмислено. Целувки от мен!